Кои са най-добрите манга заглавия на всички времена? Тези, които са се отличили по някакъв начин от останалите. И какво ги прави специални? Докато в шонен средите имаме водещи заглавия, известни като големите три, това са Наруто, Блич и One Piece, то в сейнен жанра също има подобна тенденция, като там нещата стоят по малко по-различен начин. Става въпрос за Берсерк, Вагабонд и Винланд Сага, както и още няколко заглавия, за които обаче ще си поговорим някой друг път. Мангата, за която ще говорим, е една от най-четените и впечатляващи фентази творби с мрачен и тежък свят, съчетаваща комплексни персонажни линии. С детайлния си и забележителен рисунък, Берсерк на Миура Кентаро несъмнено ще ви потопи в палитра от емоции и най-вероятно ще промени вашия поглед върху някои аспекти от живота. Преди да започнем, ви каня да се абонирате за канала, като всеки абонамент, лайк и коментар спомага неговото развитие. Благодаря ви! Берсерк, една от най-известните поредици в манга индустрията, излязла изпод перото на легендарния мангака Миура Кентаро. Дългият вече 35 годишен път на поредицата и перипетите, през които преминава Гъц, главният герой в историята, може би са едни от най-тежките съдби, познати на феновете, следящи аниманга света. За да разберем как се заражда Берсерк и какво е текущото състояние на поредицата, ще върнем лентата малко назад. През далечната 1966 година в префектура Чиба Миура се ражда в семейство на творци. Нека да споменем в началото, че не ни е много известно какво се е случило с живота на мангаката в личен план или през какви трудности е преминавал, просто не от хората, които се изявяват много в публичните среди или дори и да го прави, не говори на тази тема. Това, което може да кажем е, че творческата атмосфера, в която израства, се дължи на това, че майка му е преподавала изобразително изкуство, а баща му е правил така наречените сторибордове или сценарии за реклами и други подобни. Първите рисунки на Миура са още на 7 годишна възраст и понеже семейството му се мести често, изкуството му помага да завързва нови и нови приятелства. Едва на 10 години през 1976 година малкият творец създава първата си манга със заглавието Мио Рейнджър, като тя се тиражира от училището на Миура за неговите съученици и се състои от главозамайващите 40 тома, а през 1977 година рисува и друга манга с името Кен Ено Мичи, Пътят на меча. На 16 години в гимназията се записва в часовете по рисуване, където се запознава със своите дългогодишни приятели и бъдещи колеги манга художници. Шизуя Вазарай, известен с Цестус, римския боец, и Мори Коджи, автор на Holy Land и Suicide Island. Като в последствие Мори Коджи ще вземе изключително важна роля, касаеща бъдещето на Берсерк, но за това малко по-късно. Ако сте гледали клипът, който направих за автора на Хаджиме но Иппо, Морикава Джордж, то няма да ви изненада факта, че на 18 годишна възраст Миура работи като асистент на Морикава Сенсей по заглавието Казуя Нао. Виждайки таланта и високото ниво на рисунък на Миура, Морикавът го отпраща под предтекст, че няма какво повече да научи от него. Тоест му казва дерзай и действай, като още тогава из скиците на Миура се е покривал тъмен мечоносец с голям меч. Професионалната кариера на Миура като мангака започва през 1985 година с научно-фантастичната ваншот манга Футаби, повторение, с която кандидатства в университета в Нихон. Малко по-късно мангата е публикувана в Shoukan Shonen магазин на Коданша, с която печели наградата за най-добър новоизгряващ автор. В ваншота се разказва за живота на Рик, момче, което чиракува на механик. Оказва се, че действието и въобще мястото, където живее сегашното човечество, е под земята. Ежедневието на Рик се променя през срещата му с странен натрапник, който не прилича на досегашните хора, които е виждал. Натрапникът се казва Венера и твърди, че идва от друг свят, подобен на този тук, в който живее Рик. Между другото, полицията е след дирите на Венера. А каква е развръзката, ще оставя вие да видите, като прочетете мангата. По-късно през същата година се появява и втори ланшот, отново на научно-фантастична тематика, с името Ноа, разказващ за оцеляването в една постапокалиптична епоха. 1988 година в Monthly Comic Comi от Хакусенша излиза първообраза на Берсерк, Берсерк Прототайп, пилотния ланшот от 48 страници, който по-късно служи като ориентир на Миура за поредицата Берсерк. Това му участие в седмото издание за млади творци на Хакусенша, кратката ланшот история, му носи второто място. Завършвайки своето художествено образование в университета Нихон, през 1989 година младият творец работи по нова манга с заглавието Кралят на вълците, като историята й се пише от небезизвестният Окамура Йошиюки, познати още като Бронсон, писателя на историята зад Fits of the North Star или Умрукът на Северната звезда. Кралят на вълците излиза в списанието Animal House, като се издава в 3 поредни броя от май до юли месец. Малко по-късно през същата 89 година, октомври месец, вече 24 годишен, започва реализацията на Берсерк с първата арка за черния мечоносец.
В началото на реализацията на Берсерк, Миура работи по други творби като Легенда за края на вълците, което се явява продължение на краят на вълците, като отново си партнира с Окумура Йошиюки, излизащо от февруари до юни. През 1992 година списанието Animal House спира да излиза и бива преименувано на Young Animal, фокусиращо се върху сейнен заглавия. За трети път 25-годишният автор си партнира с Окумура по нова манга, казваща се Japan, отново реализирана само в няколко броя на списанието Young Animal. Така и трите им съвместни творби излизат с по един том всяка. Пак през 1992 година реализацията по Берсерк продължава с Golden Age Arc, мангата набира голяма популярност и става известна, а Миура вече и се отдава изцяло. Есента на 1997 година феновете на мангата са зарадвани с TV серии от 25 епизода от студиото OLM, в чиято продукция участва и Миура. През същата година излизат арт книги с илюстрации и интервю в нея. Пуснат е и календар за предстоящата 1998 година с нови рисунки от художника. Вече през 1998 година се издават и така наречените книжки с пощенски картички вътре. Края на века, през 1999 година, мангаката отново е замесен в разработването на игра за Sega Dreamcast с името Мечът на Берсерк и Яростта на Гъц, където пише сценария на играта, създава нови герои специално за играта и прави техния дизайн. През 2002 година на 6 се награди за принос към културата Осамо Тезука Cultural Prize, 36 годишния Миура получава награда за отлични постижения. Сега, най-вероятно сте чували за игрите с карти, които вече от дълго време се играят, като например Magic the Gathering, Yu-Gi-Oh, Pokemon и много други. През 2003 година от Konami пускат и игра с карти на Берсерк тематика, където отново имаме оригинални рисунки от автора. Първия сет или комплект излиза на 27 ноември, последван от 4 разширения, като последния е през 2005 година, а общо картите наброяват около 450. А специално тази игра с карти си остава привилегия само за островната държава. 2004 година излиза игра за Sony PlayStation, озаглавена Берсерк, Хилядолетния сокол, хроника за войната на святото зло. Играта адаптира събитията, развили се между 22 и 27 том на мангата, плюс нови такива добавени от Миура специално за играта. Започвайки от 2006 година, мангата на Берсерк излиза в чести и продължителни паузи. 2009 година мангата отбелязва своя 20 годишен юбилей, като в списанието Young Animal има специален плакат, илюстриран от мангаката, алтернативна корица на 34-я том от мангата, както и брошура с подробности за героите и светът на Берсерк. 2012 година феновете могат да се зарадват на нови адаптации под формата на трилогия. 3 филма, които ще проследят така наречената The Golden Age Arc от студио 4 Degrees. Година по-късно, през 2013, започва да излиза кратка sci-fi манга от 7 части с името Гигантомахия. 2016 година с издаването на 38-я том от поредицата виждаме и първата дигитална корица, направена на графичен таблет за рисуване. Отново през 2016-2017 година излизат нови анимета под формата на TV серии, които за жалост не се радват на голям успех, имайки предвид лошата и дори зле направена CGI анимация. През 2019 година нова манга от Миура Сенсей с името Доранки, на която той пише историята, а основаното от вече него студио Гага помага с рисунките. В студио Гага са събрани хора, манга асистенти, които са обучени от автора и максимално се доближават до неговия стил на рисуване. Мангата се издава в списанието Young Animal Zero, което излиза веднъж на 2 месеца. Датата е 6 май 2021 година. 54 годишния Миура Кентаро напуска този свят от остра дисекция на аортата. Приятели, близки, хора с които е работил Миура през годините и много други по целия свят остават шокирани от новината. Въпросът за много фенове на Берсерк, каква ще е съдбата на поредицата, ще продължи ли тя или ще остане така недовършена завинаги, ще чуете към края на видеото. Нека видим и някои от вдъхновенията, оказали голямо влияние върху ранния стил на Миура Сенсей. Fist of the North Star или Юмрукът на Северната звезда от 1983 година с рисунки от легендарния Тецуо Хара и история от вече споменатия автор Бронсон, както и Violence Jack от Го Нагай, който между впрочем има толкова много публикувани манги и можем да наречем иноватор за доста неща в манга индустрията, правейки своя дебют през далечната 1967 година. Романите на Гуин Сага от 1979 година, които излизат и към днешна дата, също са повлияли доста на Миура. Сега малко поглед към филмовата индустрия. Сценаристът, режисьор и продуцент Пол Верховен, известен с филми като Робокоп, Зов за завръщане, Първичен инстинкт, Човек без сянка и много други, е още на вдъхновение за него, както и франчайза на хорър тематика Hellraisers от 1987 година с продължения и нови версии през годините. За контраст на всички тези по-мрачни заглавия, филмите на Дисни и шоджо мангите със своя по-нежен, мил,
фарковат, чувствителен и ефирен стил също са оказали своето въздействие върху цялостното творчество на Миура Сенсей. Особено ако разгледаме и визуално-графично представените ни контрасти между Грифит и Гътс в поредицата. Интересни съпоставки, прилики и препратки виждаме на доста места, като ето например моменти с добре познатото ни елфче от компанията на Гътс, които виждате на вашите екрани. Номер 7, например, е препратка към известната котка робот Дораемон, едно от най-дълго излизащите анимета от 70-те години насам. На номер 8 виждаме Брус Ли, на 9 номер е картината Викът на художника-експресионист Едвард Мунк. Номер 12 е Килър Кхан, професионален борец. Под 14 номер е треньорът на Джо Танге Данпей от заглавието Ашто на Джо. Номер 1, например, пък е от Devilman на Го Нагай. А под номер 2 е не кой да е, а Йода от Междузвездни войни. Като препратките към тази сага има и на още няколко места. След време в канала може да се появи и малко по-подробно видео на тази тема. Няма как да не споменем за важността на приложното изкуство, живописците, които остават своя отпечатък върху личността на Миура Кентаро и светът на Берсерк най-вече. Ето и някой от тях. Йеронимус Бош, холандски художник от 15-16 век, в своите картини, за да породи чувството на страх и обърканост, той използва образи на демони, полухора, полуживотни и машини. Някои от неговите творби са Корабът на глупците, Седемте смъртни гряха, Адът, Овенчаване с търнен венец и най-известната му творба Триптихът, Градината на удоволствията. Относно картината има най-различни тълкувания, като някои от тях са, че представлява дните на Ной или че това е еретична алегория на изкуплението чрез приемането на естествено състояние на човешкото преди грехопадението. Забелязват се екзотични същества като слон, жираф, зловещи хибридни същества, големи птици, морски животни и какви ли още не създания и кръстоски. Питер Брьогел Стари, ренесансов живописец, роден около 1525-30 година, известен с пейзажите, които прави, такива на селския живот и моралната алегория. Роден в близост или в града роден и Бош, неговите картини със сигурност са го впечатлили много, тъй като и неговата работа е също толкова загадъчна. Интересът му към фолклорните обичаи и ежедневието на обикновените хора изглежда се е породил от сложен философски поглед. Живописецът е смятан за първия западен художник, който рисува пейзажи заради самите тях, вместо като фон на религиозни сюжети. Гюстав Доре е френски художник, роден 1832 година в Страсбург. Доре така и не получава художествено образование, но прекара времето си в Увара и в Националната библиотека, изучавайки картини и гравюри. Главно занимаващ се с графика и живопис, някои негови творби са Дон Кихот и Санчо Панса на Сервантес, Курица към приказки от Шарло Перо, Червената шапчица, Идилии на краля, Синята брада, Котаракът в чизми, доста гравюри с библейски сюжети, както и гравюри за ад на Данте Алигиери се появяват, когато той е на 22 години. По това време е в ръцете на творческите си сили, като най-добрите му творби са отражение на мислите, чувствата и преживяванията му от детството и биват оживени от енергията на неговите мечти. Мориц Корнелис Ешер е познат със своите гравюри върху дърво, литографии, месотинто, които показват невъзможни конструкции, безкрайно разгръщащи се чудати пейзажи, преливащи животински форми, немислимо преплетени перспективи и всякакви оптични илюзии. Роден на 17 юни 1898 година в Леоварден, Нидерландия и умира на 27 март 1972 година, ето и няколко негови творби. За обобщение можем да кажем, че Миура Сенсей черпи вдъхновение от какви ли не разнообразни места, като например европейското средновековие, мрачните и неясни времена, преплетени с религиозни мотиви, чудовищно-демонични същества, докато в същото време деликатния и нежен рисунък на моменти го играе противотежест на цялото. Съвсем за кратко искам да се обърна с призив за подкрепа. Ако това, което правя като съдържание ви харесва, може да се абонирате, като така подпомагате канала да се разрасне и достигне до повече хора. Знаете бутоните с паузите как работят, а защо пък да не драснете някой коментар. Благодаря на всички и продължаваме с другата част от видеото. Трудно е да поставим и ограничим проявите и разпространението на една 35 годишна история, повлияла на поколения фенове и бъдещи творци. В гейминг светът, например, образът на Гътс и неговия масивен меч прокрадват своето влияние в игри като Final Fantasy VII, Данте в поредицата Devil May Cry, светът и чудовищните демони в поредицата Dark Souls, а в играта Dragon's Dogma дори има брони базирани на тези на Гътс и Грифит.
Голямо влияние оказва и върху видеоиграта Elden Ring, като то вдъхновява и отразява визии на герои, концепции, места от играта, които ги има в мангата и дори емблематичния меч на главния герой Гъц, който тежи неимоверно много. Както много други легендарни творби, така и Берсерк вдъхновява манга творци, като например авторката на Синия екзорцист Като Казуе, Хаджиме Исаяма, автора на Атаката на титаните, Нарита Риого, създателя на Дорара и Бакано и много други. Добри приятели са с Чика Умино, авторката на Хачимицуто Clover и Sangatsu no Lion, където може да видим, че Миура Сенсей е рисувал нейните герои все едно са в света на Берсерк, както и финални картички, които се показват в края на някои от епизодите на анимето Sangatsu no Lion. В началото си историята на Берсерк е малко хаотична, тъй като и самия автор не е бил все още наясно как да я разгърне. Можем да кажем, че виждаме нашия протагонист след събитията в най-известната и обичана от феновете арка Golden Age Arc. Със самото начало на Golden Age арката се връщаме малко назад, проследявайки живота на Гъц от малко дете, бурното детство, което води, юношеските години и въобще всички ужасни и тежки неща, през които преминава до зрял възрастен. Разглеждат се теми, засягащи човешките взаимоотношения, съдбата и свободната воля, другарството и доверието, любовта, предателството, религията и отмъщението. Всичко това е обвързано с героите и техните перипетии. Не мисля да преразказвам арката или събитията след това, сякаш е най-добре всеки четейки или гледайки нещо да преживее нещата по свой си начин. По-скоро искам да обърна внимание на развитието и стилът на Миура Сенсей. Рисунъкът му и идеята за прецизност се виждат във всяка една страница. Зашеметяващи се перспективни ракурси и ъгли на дадено движение или събитие са изпълнение на майсторско ниво. Толкова съдържателни картини, изпълнени с действие и посока или статични такива, всичко е точно на мястото си. Миура Сенсей постоянно израства и дори за да е в крачка с навлизащите технологии, някъде около 2015 година той преминава от традиционно към дигитално рисуване на главите на Берсерк. И както вече казах, 38-я том от поредицата е първата корица нарисувана изцяло по дигитален начин. Към септември месец 23-та година мангата има над 60 милиона продадени копия, което само по себе си говори за какви мащаби става въпрос, като цифрите към днешна дата продължават само да растат нагоре. Историите и антипода на Гъц и Грифит е заимстван до някъде с тези на Миура и неговия най-добър приятел Мори Коуджи. Няколко години и двамата споделят страстта си в това да станат манга художници. На около 20 години Мори Сенсей поема по друг път от живота и малко или много пътищата им се разделят. Междувременно, упоритата работа на Миура Сенсей и опитите и реализациите на няколко споменати заглавия от по-рано карат Мори да завиди на успехите сполетели неговия приятел, докато той води по-небрежен начин на живот, разбирайте лутания по нощите, побоища и други подобни, и това всъщност го кара да се чувства още по-зле. Това не е споделено от самия Мори Сенсей, а когато бива попитан как са се променили нещата при него, той ни казва, че един ден на 25 години едва не умира в мотоциклетна катастрофа. Въпреки някои прогнози на докторите, че няма да оцелее, Мори си помислил какво ли прави Миура, сигурно работи върху мангата си и си казва, че трябва да се оправи, ако оцелее и превъзмогне това, ще се върне към страстта си да стане манга художник. Като по чудо след операцията и рехабилитацията му отнема 2 години да напусне тогавашната му работа, но удържа на обещанието си и след 8 годишна пауза от рисуването на манга, нещата се нареждат. Две от творбите на Мори Сенсей са по-известни и успешни и искам пак да ви ги спомена. Едната е Holy Land, която дебютира през 2000 година и бива реализирана в 18 тома. По нея има направени игрален сериал през 2005 година и корейска версия през 2012. Другата е Suicide Island, чието начало е през 2008 година и се издава в 17 тома. Ето такъв е горе-долу пътят на Мори Сенсей и това с Миура Сенсей отново да станат близки. На 7 юни 2022 година от Хакусенша, Коуджи Мори и Студио Гага обявяват официално, че ще продължат Берсерк. Тъй като Миура Сенсей и Мори Сенсей са най-добри приятели и на него е разказвал за развитието и края на Берсерк, то Мори Сенсей се съгласява и обещава, че ще издадат само това, което Миура му е говорил, като ще използват оставените от него скици. Тоест няма да има други измислени пълнежи, а само това, което автора е мислил до онзи момент. И така, въпреки смъртта на Миура, творбата му Берсерк продължава втори живот. Въпреки че главите излизат през няколко месеца, Мори Сенсей и асистентите от Студио Гага имат нелеката задача да завършат шедьовъра Берсерк. Колко дълго ще продължи той, остава да следим.
Ето някои от авторите, които показват своята съпричастност по повод внезапната загуба на Миура Сенсей. И като за финал да кажем, че темите, героите и отделните арки в Берсерк повдигат много въпроси, като остава да се надяваме някой ден да видим един хубав и достоен завършек на цялата сага, а защо не и нова аниме адаптация, която да приляга на стила на Миура. Благодаря за вниманието, надявам се видеото да ви е било интересно. Може да ме подкрепите като се абонирате за канала, харесате видеото и споделите нещо в коментарите по темата. Както знаете, отскоро има и опция за директна подкрепа на канала чрез Revolut, линкове в описанието.